Председателят на комисията по разузнаването в камерата на представителите заяви, че не е чел бележките под линия и поверителните абзаци за шпионската дейност на ФБР в паметната записка, която бе публикувана след разрешение на президента Доналд Тръмп. Тя е била изготвена от комисията по разознаването и в нея се хвърля сянка на съмнение върху действията на Федералното бюро за разследване и Министерството на правосъдието в разследването на руската намеса в президентските избори през 2016 година. Самият Девин твърди, че не е чел класифицираната информация. No, uh, the... been, uh, не съм чел приложенията по закона за наблюдение на чуждестранни граждани към паметната записка. Това е една от фалшивите новини, които се възпроизвеждат в публичното пространство с определена цел. Имах безпоразумение с Министерството на правосъдието, един член на нашата комисия и двама следователи от Министерството да прочетат и направят анализ на документа. Най-добрият човек за тази цел от комисията по разузнаването беше Р. Трей Голди, който е имал дълга кариера като федерален прокурор, след това на база прочетеното информирахме останалите членове на комисията. Паметната записка се твърди, че решението за наблюдение на бившия съветник на Тръмп по време на предизборната кампания Картер Пейдж се основава на недоказано досие, събрано за американския лидер, което частично е финансирано от президентската кампания на Хилари Клинтон. Мисля, че случващото се в страната ни е позорно. Много хора трябва да се чувстват засрамени. В понеделник вечерта Комисията по разузнаването изпрати документа на Белия дом, давайки време на Тръм да реши дали да го блокира или да го разсекрети. Демократите вече поискаха оставката на Деви Нунес. Директорът на ФБР Кристофер Рей защити действията на своите подчинени в ранните етапи на разследването на руската намеса в американските избори. Той вече се противопостави на разсекретяването на паметната записка.